И какво ста, хора, аз съм Марио. Едни рисунки, които сме си ги направих. На Жокер там или клон, каквото и да е. Това е втората на един спрей. Виждате, че спрей с големи зъби. И очаквайте ето такива работи и ще снимам клипчета даже как рисувам такива работи. И за сега това са първите ми две рисунки. И това ще бъде от този клип. Ако ви е харесал, дайте палец горе. Ако не, той ще ви натупа. Той ще ви изяде. Ги дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и споделете клипчето навсякъде. И това беше от мен. До скоро.